добре. И тази няма да ти стане, бе, милица. Аз как правя? Това не е ли престилка? Ами, ще готвиш ли? Не знам обаче. Не е ли престилка? Чакай, сега не мога да разбера. Вие искате да се преобличате за ефир или какво е това нещо сега? Мисляме го, да, нещо такова горе. Здравейте, дайте малко и мен да ме подадат колегите. Добре дошли на кафе. Девойките ни още не са се облекли по една единствена причина. Днес имаме специалист, който се занимава... Ох, колко ми е хубаво, само с вас тук. Така, дано не ни чуват. Така, имаме специалист, който се занимава с цветови анализ. Тоест, какъв цвят ни отива според типа, който сме. Това е един популярен анализ, но днес ще разкажат много интересни неща. Тук ще бъде блогъра Натали, заедно с този специалист. Да речем, синьо, много хора си мислят, че не им отива. Оказва се, че синьо отива на всеки, зависи точно кой нюанс на синьото ще избере. Дали ще е млечно синьо, дали ще е турско синьо, дали ще е някакво по-светло, по-тъмно. Все едно де, та девойките ни искат да впечатлят сега специалиста, но идвайте си насам, вече стига. Чувате ли ме? Здравей, Гала. Здравей. Аз също доста разбирам от моди и от цветове. Те подбират тук рокли, обаче нито една не подбира правилния цвят, защото, за съжаление, го няма. Дори и аз не. Дори и ти. Ама слушайте, има един американски институт, пардон, се казва той, който на базата на прогнози всяка година определя цвета на годината. Тази година е класическо синьо. Роклята, в каквато аз съм облечена. И всички знаменитости се надпреварват да се обличат в класическо синьо. От испанската кралица Летисия до Кейт Мидълтън, която вече ще живее в Северна Америка. Меган Маркъл е това кралица. Кейт Мидълтън също, те нали се надпреварват, коя е Маркъл. Да, Маркъл. Изобщо всички са в класическо синьо, утре да се обличате. Искате ли да оставим специалиста да каже повече подробности? Не може повече от мене. Добре, Криси, ще те включа в рубриката с специалиста, обаче идвайте, ако искате сега все пак, защото е време да започнем. Много интересни неща имаме днес. Много готина среща. Иван Лечев ще бъде при нас, но с страхотни истории. Ще играем и една игра с него. Момичета сега ми се мутаят там да избират дрехи. Вие искате ли да се включите в играта? Супер, добре. Миличка, с черното никога няма да сгрешим, нали? Да, така е, да. Не сте актуални за тази година. Криси, най-накрая с правилния цвят. Но класическо. Не онова другото, за което мислиш. Абсолютно. Много се радвам, че започваме с цветовете. В тази връзка искам да ви разкажа нещо интересно. В Япония има един зелен вестник, каза се Майчини Шинбун. Зелен вестник означава, че този вестник, когато си го купиш, прочетеш го, не е необходимо да го захвърлиш или да го рециклираш. Можеш да го изведеш. Не, можеш да го засадиш. Всъщност, хартията, от която се прави този вестник, е рециклирана, смесва се с вода и с семена. Семена на билки и на тревички и цветчета. И когато го прочетеш, накъсваш го, може да го оставиш в градина или в саксия, в зависимост от... Ай да го свърлиш сред природата, ще си поникне. Ще поникне, точно така. Да си засадя моя вестник, цяла гора да си направи от моя вестник. Това е много интересно. Това много библейски звучи. От кал сме направени, на кал ще станем. Да, така е. Много интересно, че това е един от най-успешните им ежедневници. Той има 4 милиона тираж всеки ден. Така че представете си какво голямо значение е това, че те са преминали на тази зелена технология. Това е още преди няколко години. Всъщност в България и пак от няколко години има такива зелени картички. Да, и на мен са ли подарявали? Подарявали ли са ви? Много е, много е. А знаете ли как се правят? Не, ще ни кажеш, само да кажа, че аз имам мартенички такива и си ги донесох, защото си ги пази, още не съм ги засадила. Това са мартенички, които са от такава хартия вътре с семенца. И може да си ги посадиш и да ти поникне нещо. Но аз имам котка, която ще го изрови и затова си ги държа за по-добър момент някой ден, когато ще имам къща. И аз да се похваля, аз пък имам зелена риск. Браво, Юли! Браво! Не е актуалният цвят за този сезон. Прекрасен цвят е зеления цвят. Докато сме на темата с тези зелени картички и зелената хартия и в общи линии сме много зелени, искам да ви отида при светлето, за да ви покажем как се прави тази хартия и как може да си направите такива картички, които да подарите на мили, добри хора. Айде, покажи ни, защото Юли е прав. От кал сме направени при кал, хартията е направена от дърво, съдиш и ти пониква дръвче или нещо си зеленичка. Светлето? Как може да не знаят как се прави? Аз направо съм очудена. Добре, не се издавай! Добре, сега светлето трябва да кажем, че от вчера започна с нейните сръчни ръце да вая тази невероятна зелена хартия. Всъщност технологията изобщо не е толкова проста. Взимаш хартия, която накъсваш. Смесваш я в един блендър с вода.
блендираш така, че да стане училище, как се казваше това? Една хомогенна смес. Да. Ето я. Ето я хартията с вода и от тук нататъка, когато вече го имаш това нещо, трябва да го прецедиш. Дали с гевгир, дали с тензух, така че да се оттече цялата вода, да може по-лесно да разтелем после готовата смес. Ето, отсеждаме. Виждаме как отсеждаме. Колко професионално обясняваш. Благодаря ви много, да. Ханс, аз правя майонеза. А ти можеш различни цветове, нали? Светлето си избрала жълтичко, ярко, хубаво. И сега, имаме ли семенца? Какви семенца сме взели, Светленце? Ми пишеше микс градински растения. Градински микс, това ми е любимия. Сипвай. Сипвай градинския микс. Давай. Гледайте, моля ви, дайте близък. Аз това го правим само с чие ли беше това? С здравословното, да. Не може ли? Ето, вижда се. Смесили сме целулозата, с водата се оттекла. Имаме микс от семенца. И сега ще дойме тук само, че. Показваме ви, това нещо трябва да поисъхне малко, след което да си го разтелете. Вижте как изглежда в готов, изсъхнал вариант. Ти трябва да го притискаш с нещо, за да не ти бухне хартийката много. Да, да не се изкриви много, че става прекалено 3D арт. Дай някоя да видим и ние насам. Дай да видим на вкус както е. Случи се така. Нещо. Ето така е изглежда. Ето, погледна аз отблизо. Аз отнеска съм на диета, но ще да го питам. Виж как става, това е цена пресована хартия. Това вярно с чия си го правила, както каза Юлката. С чия не мога ли да си го направя? Моята любимата е скинула. Така ли, не е ли чия? Добре, не е. Но от тук нататък вече трути техника започва. Лека ножичка, леки цветни листа и правим едни прекрасни картички, които надписваме, подаряваме. Много полезно е да надпишем, че те могат да бъдат засадени, за да не се чуват хората, що изглеждат така, ами да си ги боднат някъде. Светлето, която е толкова сръчна и виждам вече как и картички ще почне да прави милота и в свободното време. Просто чудна. Трябва да се експлоатира детския труд, аз съм за това. Ето. Аз пък трябва да експлоатирам панелистите, така че връщай се. Връщам се. Аз мисля, че може да се използва и точилка, за да се разтели. Да, още по-хубаво. Да, Светле, стучилка може. Но тя си пази инструментите все пак за качествените неща. Ние ще ги ползваме. Да. И сега, докато сме на революционна тема... Виж, това са го разслали повече. Да. Докато сме на революционна тема, първо видео за деня с един човек с много патенти, който обаче превежда и когато Тръмп и Бойко Борисов се срещат в Белия дом. Йонко Мернерски. О, той бил наш гост. Бил е наш гост. Албена Танева се среща с него и си говорим за пътя към Белия дом и баланса в природата. Нека да чуем. Изключително съм щастлива да се срещна с Йонко Мернерски. И тъй като обстоятелствата наложиха да си говорим малко по-дълго преди нашето интервю, сега да те попитам коя ти е любимата песен на теб. На всички времена ли? На всички времена, защото искам да ти запея нещо, заради това, че се наложи да ни чакаш. Ага, добре. Summer Times, но аз ще ти пригласим. Айде. Добре. Summer Times and the living's easy. Не е summer time, зима е, но не е лошо мислим да си мислим. За лятото. Точно така, мечтаем си за лятото. Обаче кажи ми как стигна ти до Белия дом. Дълъг процес, 30 годишен горе-долу, което в България се знае, че аз управлявам преводаческа фирма още от началото на 90-те години. На регистъра на преводачите към Държавния департамент на САЩ съм номер едно в листата. Дори на Бил Клинтън съм превеждал. Случвало ли ти се да имаш момент, в който не ти се е искало да преведеш нещо? Не, много пъти не ми се иска, защото има така наречените скоминозни моменти, когато и те се получават, аз ще го кажа всъщност, пример без да казвам имената, имаше на времето една малцинствена група българска по проблемите на малцинствата, които се срещаха в Сената с черния кокос, се нарича. Това е групата сенатори в Американския конгрес, които са чернокожи. Аз ги бях предупредил, за да мога точно, защото това е чувствителна тема, нали, специално дори термина афроамериканец е този, който се употребява. Ако кажеш чернокож и го превеждаш директно dark skin, нали, на английски, звучи политически некоректно. Помолих делегатите българските да говорят на български, за да мога да всъщност да го преведа, но да го преведа на език, който да е политически коректен. Но един от нашите делегати, той беше от ромското малцинство, каза на английски, ние сме българските негри. Което просто е ужасяващо. И аз следващите
30 минути, което беше отделено за срещата, трябваше да обяснявам какво той има предвид, т.е. не се получи никаква среща. Как ще преведеш на английски гладна мечка хоро не играе? Hungry Bear Doesn't Dance, Bulgarian National Folk Dances. Зная колко те вълнува така темата с замърсяването. Каза, съвестта ми е чиста преди малко, като си говорихме, защото участваш в важни процеси. В България ще ме знаят като мистер Юнак или Дизел Юнак, заради добавките, които съм направил за дизел гориво, които намаляват емисиите в пъти. Съществува един нормален баланс в природата между въглероден диоксид, който дърветата и растенията консумират, който ние излъчваме и имитираме хората и с нашите дейности, освен нали, функционално, и кислорода, който те ни осигуряват, който пък на нас ни е нужен. И всъщност два са начините за поддържане на този баланс. Един е да се ограничи излъчването на въглероден диоксид от нас, а другия пък да има повече растителност. Аз участвам и от двете страни. Намаляваме емисиите на въглероден диоксид и също така участваме много активно сега ще участваме и през пролета отново, в седмица на гората, където ще засаждаме дървета. По този начин поддържаме баланса на природата и това глобално затопляне, за което всички крещат, че след 10 години ще изчезне света. Няма никакъв шанс да се случи, но въпреки това е хубаво да се работи в тази посока. Трябва ли да ползваме маски през зимата? В градовете, където определено е установено, че има по-голяма концентрация на прахови частици и на свободен въглерод, което се сажите, да го наречем, хубаво е да се ползват. Ако се премине определено ниво, ще е полезно. Hungry panelist doesn't start a discussion. Така, но въпреки това, като пас към Светлито, която освен хартия да направи нещо и така да започнем по-дърно. Много хорошо да ривър. Да. Представям си неловкостта в такива моменти. На мен ми се е случвало с студенти немци да се налага да превеждам неща. И има неловкости. Има неловкости, които особено в симултанния превод е много трудно да отиграеш така, че да не се наруши дипломатическия тон. Но тук наистина интересна тема захващат с климатичните промени, с нещата, които той прави. Много интересно нещо научих наскоро. Това е една инициатива, която се провежда от 2017 година. Мисля, че той говори за нея. Новата гора на София. До Суходол, където се засажда, има вече близо 100 000 нови дървчета, растат. Пролетно и есенно време се засаждат. И когато всеки ден се говори за мръсния въздух и за това колко фини прахови частици, много се радвам, че има и такива примери, които показват, че се върви в правилната посока и едни хора доброволно отиват и правят неща, така че нашите деца да могат да дишат по-чист въздух. Витоша няколко пъти е била обезлесявана и залесявана наново, така че на Витоша няма много стари дървета, които да са оцелели заради сеч, пожари и така нататък. И все пак нашите предци са засаждали Борисовата градина, също е направена изкуствено. Така че това са белите дробове на София. Само ще кажа, че във връзка с тази инициатива, която спомена, това е един господин Рахнев, Николай Рахнев, който това е част от една много по-голяма инициатива. Той се е поставил за цел да посади 1 милион, ако не ме лъжа паметта, дървета абсолютно благотворително. Той сам финансира това заедно с свои приятели. Така че предстоят още много по 100 000 засаждане. А няма ли да отидем и ние да засадим? Айде. Ами всеки може да се включи. Напролет и Илиан да седи, вече не можем да засадим, защото е много студено. Мислиш ли, че нищо не сме засадили? Напролет вече ще... Ще се засадим. Да, обаче трябва да дойдат да ни снимат, за да се види. Да, иначе за какво хората да видят. Ще седиш. Обаче да ви кажа, аз много се впечатлих от господин Йонко Мермерски. Това е ренесансова личност. Такива хора няма вече. А дали е женен? Ма чакай, ма дати, трябва да... Значи сега, аз знаех, че чудесно превежда. Артистичен, атрактивен, химик. Прави открития, занимава се с екология, сега се оказа, че и хубаво пее. Но в интерес на истината, тези преводачи, които действително превеждат на високо ниво, трябва да бъдат изключително бързо мислещи. Аз шапка им свалям, защото, за съжаление, нашите представители на различни високи форуми често говорят такива щуротии, че просто е в устата и интелекта на преводача да префасонира. Т.е. успехът на една среща до голяма степен зависи от това. Наблюдава го по време на срещата сега на Бойко и Тръмп, как тичаше след тях, как така един артистичен превеждаше. Много
много симпатично впечатление ми направи. Да кажа, много ми харесват и артистичните преводачи. Да. И тези, които лавят нюансите. Като Мариана Хил. Мариана Хил, точно така. Цветан Пеневски, който идва при нас неведнъж. Защото, виж, особено когато превеждаш между, между представители на култури, които са толкова различни, има културен контекст. Нещо казано в България може да звучи прекрасно, но нещо, ако кажеш същото нещо в Штатите, то може да е абсолютно недопустимо. Така че ти трябва да познаваш и контексти, контекстовете, контекстите. Опасна, да. Да, бе, колко хора казват, че да речем Библията, която е започнала от староеврейски, на латински, после на гръцки, после на съответните езици. Какво е стигнало до нас? Какво е стигнало до нас и дали е била... Да, много често съм слушал хора, които са запознати добре със съдържанието. Да, като израза Камила да мине през иглено ухо, което е грешка на превод. Да, всъщност това е дебело корабно въже, което да мине през иглено ухо, а не Камила. И грешка на превода, не е. Няма нищо общо с Камила. Не се станало като нарицателен израз. Всички знаете, великолепният превод на Шекспир, той има различен от този на Валерий Петров. Че ние Шекспир го познаваме, целият Шекспир благодарение на неговия фантастичен превод. Ема там трябва да си, тук трябва вече да си и талант по отношение на словото, на поезията. И имаме едно прекрасно томче, точно двоезично, с сонетите на Шекспир от едната страна в превод на Валерий Петров, от другата класически. Там наистина трябва да топтиш с езика, да чувстваш езика, да улавяш и поезията в думите, защото представи си, всяка дума значи, ти трябва да запазиш и ритъм, а не само да преведеш. Аз съм превеждала филми за дублаж, както и за синхрон и песнички. Най-трудно се превеждат песни, защото трябва да спазиш римата, смисъла, мелодиката и когато е анимация, трябва да спазиш и героя, кога отваря хубаво ОА, за да има съвпадение. И когато има и картинка, която рисува какво се говори, ти си направо смазан. Но е забавно, интересно е. Само връщам за малко към еко темата, не защото съм някакъв турбо-екоактивист, а защото ми попадна нещо много смешно тази сутрин. В Тайланд от тази година са забранили пластмасовите турбички, найлоновите. Следствие на което е станало тенденция, тренд, изключително модно хората да ходят да пазаруват в супермаркети с изключително причудливи неща, в които да си слагат покупките. Ето виждаш простор с щипки. Имаше една дама с делва, един човек с ръчна количка. Нали, изключително, изключително слабо. Няма да ми отива на туалет. Но едно време имаше и такива мрежички, с които се ходеше. А, тя пък най-лоновата турбичка много ти отива на туалет. Ама аз не пазарувам. Аз не пазарувам и с най-лонова турбичка. Аз също не пазарувам. Госпожа Патрашкова, във ваше присъствие аз не мога да стоя седнал. Изправям се. Тя позволи. Разрешавам. Добре, благодаря. Не сте си напаснали. Цветово нещо. Нещо се биеме днес. Аз съм по-оригинален, признай си. Не, много е зеленото е, ако ще е цвета на екологията. Ма това не е зелено. Е, какво е? Това е някакво кафеникаво зелено. Но ще му каза тази сутрин твое положение. Милитари. Милитари, да. Войник приличаш, да. Ето малък съм казвал за този цвят, че това не е маслено зелено, е мазно зелено. Добре. Тъй като нашия редактор, която днес е рожденничка, Ванчето, Ванче, честит празник, да си жива и здрава и да ти се случват чудеса в живота, от сърце ти желая. Тя ми казва, време е за да призовем и зрителите да се включат в нашия диалог. С какво ги призоваваме днес? Момент, момент само. Ванче, happy birthday to you. Не мога да го направя като Мерлин Монро. Би малко да ни е срам при наличието на Милица тук при нас днес. Аз затова не забелязваш, че тая седмица не пея. Странно, странно. Моля ви се, глупости. Да, бе. Не се притеснявайте. Да изпирам. Излагайте се смело. Да танцувам. Това не мога. Какво питаме зрителите? Поредна необмислена постъпка от мен. Така, какво научихте от вашите свекърви или те от вас? Един въпрос, по който абсолютно не мога да ви бъда полезна. Така че, хора, вие сте... А, и само да напомня, че все още може да участвате. Подаряваме двоен билет на някой от нашите зрители. Трябва да харесате инстаграм профилът ни и да се включите в играта. Но пишете за свекървите. Това ще ми е интересно. Свекърви, беше на мъжа, майката. Да, точно така. Защото едно време, нали, имаше едно клуб, едно лето пеха. Та, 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 та. Благодаря ти, много мила. Цял ден службата проекти правиш.
Сега за свекърви. Не може и вие да кажете какво па сте научили от тъщите. Така че след малко ще ви дадем думите. Реклама. Няма ли реклама? Чакай да чуя малко. И спи бандо на кана, после гранде да мажа. И за тебе не остава.